Токио е до мен с ексклузивни новини. Да, имам нов артист в лейбъла. Това е нашия приятел Леоми. Леоми, добре дошъл, брадър. Добре дошъл и на тебе. Как го намери, защо реши да го продуцираш точно от него? Къде го откри? Истината е, че той ме намери. Това е едно приятелче от Пазарджик и района Исперих, Ихтиман и още 2-3 провинциални градчета. Намерихме се случайно на моята купони. Той е имал преди това няколко години в такива супер готини училища, в които е учил обаче грешните неща. И сега го дърпа от там насам. Той е отново в писането по пътя да издаде книга по мой етикет, нали се сещаш, че бях издавана така. Да. Благодаря ти, ти беше дошъл. Разбира се, благодаря. Да, и всъщност оттам книгата му го чака, обаче преди той мадафака ще направя някакво трака, заедно с кой? 100 кила. С килата можеш да кажеш, щеш да има рима. Я ми кажи сега колко човека продуцираш ти, защото аз се обърках. Той ли ти е първия? Как ти се казва лейбъла, защото и това съм изпуснал? Ами виж сега, продуцентството започва в отделните продукти още от Светелина Янева, Нели Рангила, Маги Джанаварова, нали? Аз не влизам в продуцентството на един изпълнител като цяло, ами в определени проекти, защото бизнесът е прекалено малък, за да мога да ограничавам някой да бъде само за един лейбъл и така да се, нали, знаеш какви са тънкостите, в които по някой път човек, защото е в Едис, кой е лейбъл, няма как да направи Едис, кой е Едис, що, нали? Да, ама ти си отворен човек. Т.е. какво ти пука, че само към тебе ще бъде? Може защото да... и отговорността е много голяма. Един изпълнител на година струва между 70 и 120 хиляди лева, нали? Ако искаш всичко да му е наред. И сериозно казано, аз съм много далеч от тези пари. Защото хората ще кажат, той килата има пари, 5 човека да продуцира, той ще си ги върне от участия. Не, те хората просто забравят моето начало, което е от социално слабо семейство. И хора, ако вие започвате ето тук в нормалния живот, аз започвам ето тук без най-нужните първоначално неща, като жилища, еди си, какво се, еди що си. Те неща аз ги нямам, разбираш. Аз първо набивам пари в бизнеса ми като артист, нали, страшно много. Проекти с рекрос, клипове, които са супер брутални, нали, вау. А за какво го правя реално? Нито един човек не си купува дисковете. Книгата сам видя, че имаше на премиерата 20 човека. Не, не беше така, имаше си, но не прекалено много, не тълпа. Аз карвам 800 човека в нощно заведение, нали. Едното просто се котира повече от другото. И това се опитвам да наместя сега в новата година. Един по-балансиран бюджет ще разчитам на по-големи топалки, които да говорят повече за себе си, отколкото визуализацията. Защото визуализацията дори и в 10 бона, ти реално, братко, от продажби ти не можеш да ги изкараш. От YouTube те милиони гледания хора, става въпрос за средно между 500 и 750 евро. Аз мога да го докажа това. Така че това е едно фагази. Е, нещо, за което всички говорим, уж го пипаме, уж го имаме, уж го носиме, ама реално го няма. Е, добре, де ти освен от участия, той реално се оказа, че ти си изкараш парите само от участия, е много трудно от нещо друго да генерираш добър приход. Значи, благодаря всички, които рекламират и ме търсят за реклами и ме виждат като лице на тяхните продукти. Благодаря им за доверието. Винаги се опитвам да дам колкото се може повече от себе си за всеки един такъв проект, който ме ангажират. Благодаря на всички от до, защото работата ми с частния бизнес става все повече и повече, което наистина е глътка въздух за самопродуциращия се.